Директивата важи за почистващите машини с нива на шум над 80 децибела. Това е значително по-малко от сегашните масово разпространени модели, които са около 95 децибела. В края на 2014 година подобна забрана имаше и за уредите с мощност над 1600 вата. Забраните няма да важат за търговци и дистрибутори, които имат налични количества от по-мощните и шумни модели. Те ще имат право да продадат наличната към момента стока. В забраната не влизат и така наречените ръчни, полиращи подови модели, както и промишлените прахосмукачки. След силно негативната медийна и обществена реакция, извън обсега на подобни ограничителни забрани остават тостерите и сешоарите за коса.